Ще останеш без пръсти някой ден. С тия вълци. Полудя. Баща ти едно време. Мог да го прости, господаря. Здраве. Господарю! Казах му да чака. Кой ли щеше да влиза, господа? Кой си ти, бе? Не те познавам. Царски пратеник съм. Има да ти предавам нещо важно. Не сядай. Как ти е името? Страхо съм. Може да говориш пред нея. Най-напред си изпъкни гърлото. Колко коня умори? Царят има нужда от тебе. Станало ли е нещо? Утре трябва да сме в Тракия. На граничния пост ще ни чака човек. Друго? Друго не ми казаха. Дай. На, преобой се и ти. Аз вънка ще се преобоя. Как е, царе? Много е добре. Избега от еврейката в ловната хижа. Иван Шишман и Иван Страцимир делят държавата като баница. Много е добре, царят. Ето тук е. Айде. Друг път, като видиш царски човек, да се покланяш. Дръж. Айде. Тук е. Бегай. Аз съм Батил. Аз съм Батил. Не съм препускал цяла нощ да те гледам как четеш. Защо е толкова бърза работа? Много е важна работата. Аз питам защо е бърза. Всяка работа е важна. Трябва да се срещнеш с пратеник на Кантакузин в един манастир. Ще свършите заедно една работа. Опасна. Защо ми е тогава византиец? Иван Палеолог, откак отне трона на Кантакузин, прави всичко, за да наруши мира с България. Това го знам. Иван Александър е във връзка с Кантакузин. Той обеща, че ще ни помага, ако ние му помогнем да си върне властта. Но Палеолог е докарал на крайбрежието рицари. Завзели са Месемврия. Води ги братовчет му, Амадей Сихойски. Нали знае, че майката на Палеолог е французойка? Голямо чудо. Защо не се вдигнем да им подпем панделките? Да им покажем килията на Балдуин. В никакъв случай. Сега не трябва мирна граница. На тебе ли ти трябва? Царят нареди никакви битки. Все едно, че ни няма. Тогава защо ще опасна тази работа, дето още не казваш каква е? Ага. Имат някакво страшно оръжие. Сваля човека от 3 стрели разстояние. Хората са ужасени. Да, сатанинско оръжие. Писмо носиш ли? Тайно е. От уста в ухо. Добре. Добре, казвай. Къде? С кой? И как? Човекът на Кантакузин ще те намери в манастира. Хората му са опитни. 3 дена ще стоиш в килията и нищо няма да правиш. На 4-тия се разходи из двора с суха роза в ръка. Той ще се обади и ще ти каже как да... Ясно. Дай розата. Ето. Дръж. И в мене ли загуби вяра, царята ще ми плаща? Предвижда се.
А когато работим с византийци, е задължително. А работата? От византийците ли да науча каква ми е задачата? Трябва да откриеш тайната на оръжието. Добър вечер. Сега и дяволите седят на сушина. Грях ли изкупуваш? Да, за молитва съм дошъл. В 3 манастира свещи трябва да запаля. Можеш и да изчакаш да се оправи времето. Ела ти заведа в стаята на игумена. Ела. И без песен ти личи, че си българин. Събуди ме, без да ти мигна окото. И добро утро не казваш. Откъде знаеш български? Много неща знам аз. Млад си знаеш. Познавам куп стари глупаци. Защо ти палиш огъня? Монах си. Наказан съм. А ти май си българин. А ти как мислиш? Щом питаш, ще ти кажа. Вкарах мома в манастира. Да беше поне хубава, то. Прибрах я по-тъмно. Бях пинал. И... А тук стените са тънки като пажи. А и ушите не са малко. Откъде си? От Девърско. А ти? Слагай си дърва, ще донеса още. И ти ли е мъчно за там? Човек не върви по кефа си, а подир хляба си. Мръсен. Мръсен. Тази роза няма да цъфне никога вече, колкото и да я поливаш. Знаеш ли какво правят сега умните хора? Седят си в килията и се греят. И чакат да дойде друг умен човек с манастирско вино. В този край вината са гъсти. Айде. Откъде знаеш гръцки? Баща ми беше заложник в Константинопол. Учих в школата. А ти откъде знаеш български? Бях пленник в Търново. И как не са те обесили? Не, че не ме бесиха. Започнаха както си му е по реда, после ме смъкнаха от въжето. Така и не разбрах защо. После пак ми се ядосах. Посегнах на едно момиче, то било дъщеря на стотник. Най-лошото беше, че не тя ми се разсърди, а баща й.
Привлякоха ме на лобната скала. И прекрасен изглед има оттам. И точно да ме хвърлят, дойде нова заповед. Царят ми искал. Ага. Само не са те клали. Има време. Изглеждаш ми припрян за нашата работа. Гледай себе си. Припрян си и ти личи. Ей, ще те изхвърля. Странен народ сте вие, българите. В Търново се изтрепваха да ме канят на софра. Нещастен съм бил без близки. А като трябва работа да се върши, ще те изхвърля. И в пиенето сте варвари. Ей! Ела тук. Слушай сега, Кантакузин се отказва. Обградил се в Солун си сихасти и друго не ще и да знае. Остарял е Кантакузин. Нищо не го интересува. Какво може да очакваш от човек, който от 20 години не е пипнал нито жена, нито бъклица? С други думи, моето момче. Кажи, моето момче. От тая работа нищо няма да стане. И нищо чудно. Не знае някога двама царя да са се разбрали. И до кога ще продължи това? До кога? Докато Мурат стъпи на всички на шията. Мурат не е толкова близо. Лошо си учила историята, моето момче. Това, което изглежда далеч, е близо. И обратното. Света на сития свършва с леглото. Друго да имаш да ми кажеш? Не е лек живота на умния човек. Тихо. Предадени сте. Послушвате. Я ви помогнете да вляза. Хората на палеолог се преоблекли като монаси. Бачи Иване! Бачи Иване! Мотай.
Къде отиваш сега? Кантакузин вече няма нужда от мен, което значи, че ще престане да плаща. Ще трябва да се търси нещо. А ти? Връщам се при моя цар. Лесно ти е на теб. Ти си българин и царят ти е българин. А аз на кого да бъда верен? Дай още. Остави го да върви където ще. Аз съм с тебе. Батиле? Дай на кисира заем. Кога ще ми я върнеш? Когато коня ми запее молитва. Точно за него говори. Плати си го. Аз... Батиле, нали знаеш, че конете са крадени? Ах ти, юде! Остави го. Имаме по-важна работа. Браво, бе. Много бързо свърши. Той какъв е? Не е шпионин. Чадо, и за по-кротки думи съм посинил на един зад. Стига де! Върхова. Имаш важна задача. Слушай сега. Заминаваш за Търново и мълчиш като гроб, докато не се явиш пред царя. Предай ми. Кантакузин се отказва, Батил ще изпълни задачата сам. Запомни ли? Батил ще изпълни задачата сам. Запомних. Къде ли го мътят това дяволско оръжие? И аз не знам. Малко пари, много злато. Заповядайте, заповядайте. Батиле, ще ни усетят. Не приляга на духовно лице. Това е болярин на Драгота. Виждал съм го в Търново. Ма ти май момичето гледаш. Той пак се дотресе. Мечът е под ръстото. Мълчи. Аз какво правя? Защо не преследваш? За да те заведа в кръчма. Съвойците са надути като пуйци, няма с кой дума да размениш. Как не са те затворили още? Защо? От другия край на площада си личи, че за първи път носиш расо. За какво ти е този маскарад? Нормално си облечен, знаеш гръцки. Свали го. Ако ме предадеш, ще има време да ти отрежа гърлото.
Наистина ли не служиш на Кантакузин? Той самия не служи вече на себе си. Защо си тук тогава? Вървя подир нашествениците. Винаги пада по нещо. Като посъбера, ще се върна в Константинопол да си го изхарча като хората. Пиде? Знам някои работи, които могат да ти потребват. Какво може да ми потребва? Може би слушал заради лековитите извори. Пари няма ти дам. Една кисия ти стига. Не си прав. Той е царя на трона, аз служих на пропаднал император. Продай ме за една кисия на савойците, нали? Толкова ти е мярката. Цената ми е много по-голяма от 30 сребърника, моето момче. Та, по въпроса за дяволското оръжие, дето все не се решаваш да попиташ. Надали ще има друг път такава възможност да ти го разясня. В момента е пред тебе. До краката на савойците. Тие тояги с тръбите, целите сребро. Впрочем, израз на лош вкус, но страшно като оръжие. Това съм. Гърми и сваля човека отдалече. Още не съм разбрал как става, но видях как убиха едни българи край Кея. Наредиха се те от другата страна с тия тръби, плюс се гръм и хората изпопадаха като круши. Колко бяха нашите? Не ги броих. 7-8. Знаеш ли нещо за боляре на Драгота? В крепостта. Знае, че го пазят като очите си. Как да вляза в крепостта? Впрочем, Драгота не е затворен сам. В крепостта е затворена и дъщеря му. Чия дъщеря ли му е? Ясно. Това е друго нещо. Не. Слушай, ще отидеш на пазара при един евреин. Държи магазин за скъпоценности. Той влиза в крепостта, когато си иска, защото Амадея е луд за пръстени и ограбици. Притесни го. Може да излезе нещо от това. На здраве. И света да загине, но да е заради жена. Той е стреляли по нашите. Не си спомням. Батиле, не прави глупости. Имаш задача. Ще видим пак. Защо хвърли Расто сега да ходиш като латинец? Прости ми, Господи. Как ще го търсим това оръжие? Ами ако те познаят? Няма. Поне добре ли го удари? Ама не си имал време да повториш. Божечко, как не съм бил там аз? Това ще е. За господаря. Пръсънчета великолепни има. С камък, без камък. Внимавай сега. Затвори вратата. Ще викам. Помощ! Прости ми, Господи, че влизам в синагогата на този търгаш. Защо? Защо разпънахте Христос? Защо? Отче Савот, ама вие говорите български. Не пипайте златото. Аз съм бил верен на българския цар и Сариса Сара еврейка. За нейно здраве ме оставете мене, бедния златар. Батиле, да го ударя ли веднъж? Ако писнеш една дума от това, което ще ти кажа, никога няма да си видиш златото. Трябва да ни вкараш в крепостта. Кой съм аз? Как? Знам, че ходиш при Амадей Савойски. Стражата те познава. Да ви дам по един пръстен. Такива пръстени е носил Харунал Рашид. Батиле, да го ударя ли поне веднъж? Ей, виждаш ли го това? Докато изгори да си измислил нещо. Сетих се. Защо не отидете при Йово Рибаре? Той българин всеки ден носи риба в крепостта.
И ovo? И ово. Ей, ако ни предадеш, ще те скъся с една глава. Задръж го за малко. Айде. Отче на Авраама и Исака, направи така една власт да се задържи поне 6 месеца в този град. Ти ли си Йово? Добър ден. Ние сме българи. Влезте в колибата, не? Влизайте. Ще ти кажа направо. Идваме при тебе като при българин. Не е важно откъде те знае, важното е, че знам кой си и затова няма да усуквам. Вече усукваш. Седнете. Кажете. Съвойците са пленили Драгота. Идваме от българско, царя ни изпрати. Трябва да освободим Драгота на всяка цена. Не помогнеш ли? Ти всеки ден си в крепостта. И само ти можеш да ни помогнеш. Чадо, езика е даден на човека да обели една дума, поне като го питат нещо. Драгота не беше по-добър към мене от съвойците. Ти болярин ли си? Средецката крепост е моя. Защо не си седиш в крепостта? Драгота не даде на лекаря си да види жена ми. Беше тежко болна. Твоят Драгота. Всеки ден ядеше риба от нея. Влез. Дал Бог добро. Да имаш малко риба, че децата реват гладни. Нищо ви не удари. Кой той е? Той е по забранения лов, но нали тъй на моята риба и... 6 гърла на мен чакат. Пък и да не ви преча. Айде. Съвойците имат страшно оръжие. Знам. Убиват наши хора. И това знам. 7 души. 8. Единият беше брат ми. Ще ни помогнеш ли? Не. Айде, нямаме работа тук. И защо си чорбата? В къщата сте ми. Чакай, седни, Батиле, ще обидиме човека. Ще го полея. Ще ми пее тук. Какво се е разпял? Маркиз дю Фаверш. Ролан. Ево? Ти какво търсиш в Месемврия? Маркизите са си при франките. Синьор Амадейчак. Кои сте? Как, вие ме познават? Аз съм Златар. Да. Златар. Да. Носим седло на синьор Амадей. По-бързо, по-бързо. Стой! Къде? При синьор Амадей носим седло и това да... Хайде.
Нагоре, нагоре. Айде, дай. Айде, нямаме време. Значи, дойде се пак, а? Не викайте. Тръгайте с мен. Айде. Ако не убивате, направете го денем с открито лице, а не нощем като кръците. Болярино, не чуваш ли, че говоря български? Не лъжа, татко. Не мърдам от тук. Ме познаваш, не? Нямаме време. Тръгвайте с нас. Айде. Леко. По-бързо. Дай. От тук, по стълбата. Долу има лодка. Отпийте в стената и ме чакайте. Айде. Кога? Убит. Бързо! Бързо! След мен! Бързо! Право, от тази страна! Коите насам! Бързо! Давай! Към портата! Стой тук! По-лесно да се биеш с вълци. Абе, я дай на мен. Вълци му трябва. Спаси ни, а сега ще ни удариш. Греби изветено време. Тук ли си? Успяхте ли? Йово ни скри в реката. Намери ли коне? Дошъл, значи синковец. А? Не намерих. Търсих, ама не намерих. На едно място почти откраднах два. Ама щяха да ме хванат, На всяка цена трябва да намерим коне, защото ще започнат да претърсват околността. Смело момче си. Аз не бих дошъл втори път тук. Нямам време. Трябват ми коне. Всичко знам. Коне. Без коне сме загубени. Даваш ми малко пари, защото напоследък пиенето поскъпна. И конете ще ти бъдат доставени веднага. Добре. Докарай ги. Най-напред парите. Как?
Да ме оставиш в кръчмата? Да ме оставиш в кръчмата да излезе с парите? Кой ти е казал, че ще излизам? Дръж. Така. Отсреща оборът на съвойците. Сега всички са в кулата, защото Амадей ги е свикал да им крещи на изискан френски, преди да тръгнат да ви търсят. Пазачът пък е на оная маса, както виждаш, хубаво пиян. Влизаш в обора и си взимаш колкото ти трябват. Върни тогава парите, мошенико. Аз какво да задържа на масата тоя пияница? Върни поне половината. Нали трябва и аз да пия нещо? Дълго ще живееш ти, византиецо. Дълго. Не. За някъде ще успеят да ме обесят. Добър ден. Най-после дойдохте. Господ да ви дава живот и здраве. И втори път да не познаете плен. Амин. Амин. Йово е ранен от страшното оръжие и не дава да го превържа. Каза, че не ще нищо от мен. Йово. Йово, тръгвай с нас. Ето ви, Ялене. Път ви чака. А ти? Опасно е. Синко, не е добре да си се темирот. Я тръгвай с нашите съвойци, ще го върнат за всички, дето сме тук. А имат ме за кротък. На всички им трябва рива. Крачки, да! Крачки ще гледаш! А стой, крачки, да! Ние ще ги задържаме.
Иннокентий, ето каптака. Чакайте, бе! Хайде! Хайде, влезте! Отвори вратата! Къщата е моя! Отвори вратата! Това е, дръпи се! Не виждаш, че караме болен. Точно това виждам. А като дойдат съвойците, дилемата къща. Какво има, Деляне? Какво има? Боже, някой си иде ранен, човек. Аз сега, ма. Пусни ги, бе. Хайде, влезете. Пусна, ма. Хайде. Прости го, Господи, вечна му памет. Амин. Хайде, хайде. Иннокентий, тръгваш с Радуша за Търново. Добре ли, чук, Батиле? Аз те избегах от манастири да съпровождам момичето. Добро и мило, нищо не казано, но все пак женско е. Налага се. Мене не ме бива да се разправям с жени. За ние го можеше да се оженя. Нямаше да ида в манастир. И тебе как ще оставя сам? Нали още първи съвън ще го треснеш по мутрата и после... Кой ще търси дрехи? Не. Никъде няма да ходи, докато не отмъстя за татко. Успокой се, ще отидеш в Търново и... Ако не бях аз съвъци, ще ти извие главата като на пиле. Но кой? На мене? Защото се бях ударил и... Слушай, ще отидеш където аз кажа, ясно ли е? Никъде няма да ходя. Заповядвай на попа си. Какъв си би ти, ще ми заповядаш? Тия съвойски поклана са женска работа. Ще остане тук, при Делян Куна. Що при мене? Това ме на мен, Радуша. Брат, той се стради, ме, каква е? Стига, че вие ми се натресохте ми. Стига, бе, Деляне. Грехота е. Като дойдат съвойците, ще видиш кое е грехота и кое не е. Ей, Радуша ще остане тук, ясно ли е? А? Ясно ли е? Добре, нека остане. Но дайте поне някоя пара. Боляри сте, срамота е. Аз имам 2 крави. Само крави ли има на света за тебе, чадо? Само кравите дават мляко. Заклех се на баща ти да не те оставя.
А сега какво правиш? Имам задача. Ще се върна. Не дай. Не плачи. Не плачи. Радуша! Радуша! Деляне, не стигни я. Тръгни след нея. Само момиче в гората. Чуваш ли, Деляне? Хайде и ти да станете две. Отвържи му устата да ни каже кое за какво е. Защо го мъчите? Какво го мъчи, не виж, че пищи преди да съм го замкал? Отвържи му устата, може да иска да каже нещо Той на съвет човек. нещо не е вред. Ти го блъскаш, а той нищо не разбира. Я го отвържи да покаже какво иска. Но! Я го доведи да покаже. От думите му нищо не разбрах. Бум!
Я дай бомбарда да покаже какво си прави с нея. Батиле, ама да не стане така, че... Дай я. Но. Пържете му ушите и тогава всичко ще ви каже. Питай го ти тогава. Сигурно ще се разбереш с него. Ами ще се разбера, защо да не се разбера. No, Tit. Сега вече можете и без мене. Студено ли ти? Топло ми е. Те козата. Блъска, бе! Батиле, дай да си я заколим като хората. С това покало нищо няма да стане. Виж как съм гладен. Не, аз... Ей! Пусти, Господи. Ти си? Е? Какво не? Няма да го мъкна със себе си. Ако го докоснете, ще избягам. Щом ти е толкова мил, взимай си го и да ви няма и двамата. Той може да ме предаде. Дължа му един живот. А сега вие двамата махайте се. Хайде! Батиле, я дай да си го заколим за всеки случай.
Видяхте от прозореца, връща се без кон и без бомбарда. Да, особено без кон. За загубването на бомбардата трябва да те накаже със смърт. Срещнах своята дама. Знаеш ли какво значи барута да попадне в чужди ръце? Да, знам, но няма нищо страшно. Как да не е страшно? Те изгърмяха всичкия барут, докато се научат да стрелят. Кои те? Не ми се представиха. Къде са сега? Не вярвам да са там, където ми оставиха без кони, без бомбарда. Ще бъдеш обесен. Чули какво казах? Ако с твоят чичо не бях се сражавал рамо до рамо, щеше да ми платиш както подобава. Заминавай. Стотникът при мене. Няма да може. И как няма да може? Аз го викам. Неразположен е. Пиян? По това време? Защо се полагах по ума на тъпоглавия си братовчет, който си мисли, че е император? С пияни и влюбени поход не се прави. Запиши последното изречение. Какво стърчиш още? Да донесем ли стотника? Къде го намери това животинче? Та викам, къде го намери това? Това да не ти е гъба. 7 гърла чакат на този лък. Ако е въпроса, всеки храни някого. Вие, например, как ги приготовлявате зайците? По различен начин. Понякога дори продавам. Защото аз знам един начин да си оближеш пръстите. Какъв? Ма той не се обяснява. Показва се. Да... Щом толкова те гонят съвойците, може да помогнеш и нашия цар. И той ме гонеше. Ти в твоята гора даваш ли селянин да лови? Това е Савойско покало. Къде го намерихте? Взехме го от съвойците. Що дивече натряскаме, това мечка, дявол, буфи. 7 души. Какво 7? 7 българи са убили съвойците с това оръжие. Абе, то като ти дойде, все едно с какво ще свършат. А какво? Да седем да чакаме да ни гръмнат, така ли? Мене ме бива само за лов. Защо? Познаваш всеки храст. Зададат ли се съвойците ти, пръв ще ги видиш. Ти кой си? Много питаш. Прав си. Аз се гледам много да не знам. Йово, трябва да скриме някъде Радуша. Добре, добре. Батиле, пак ли почваш? Никъде няма да ме криете. Чуваш ли какво ти казвам? Никъде няма да ме криете. Яла. Елате, елате. Елате. Елате всички да ви видя какви мъже сте. Дръж. Иди там отсреща. Иди. Що? Дръж да те видим какъв мъж си. По-нататък. Още по-нататък. Добре? О, така.
Така. Дигни кожата. По-близо. Още по-близо. Така. Така. А сега крийте ме, де. Добре. Ще те преоблечем като момче. Яво, дай дрехи. Препускат конници. Над 10. Нищо не се чува. Съвойци се държат се един за друг. На конете. Кои било това? Конници било в твоя къща? Пътници. Стани, когато аз говори. И прав, пак това ще кажа, пътници бяха. Какви? Не ги познавам. Какви пътници? Пътници. Ще видим ние. Радуша! Къде е Радуша? Те мислят за момче. Нищо няма да ни направят. Ще я намерим, бе. Радуша в крепостта. Откъде знаеш? Видях, като я откараха. Как я откараха? Един съвоец напряко на коня я държеше. Ръката ми се разтрепера. Не съм стрелял никога по човек. Чадо, има някои грехове, за които най-напред трябва да те наритат
па после да ти ги простят. Ние сега тебе обесим. Защо, Елгора? А забранено ли е? Забранено. Не знаех, че е забранено. Затова тебе обеси, защото не знам, че е забранено. Разбрах, че говориш френски. Откъде го знаеш? Бях посланник в Париж. Поръчах да ти донесат вино, за да ти мине това настроението от площада. Настроението ми е добро, но виното ще изпие. После ли ще ме бесите? Яде още една. Донеси. За какво щяха да те бесят? Обвиниха ме, че играе с фалшиви зарове. Кой те обвини? Един твой стотник. И кой точно? Беше пиян и 3 пъти ми каза различни имена. Фалшиви ли ти бяха заровете? Естествено. А какво ще кажеш за свое оправдание? И неговите бяха фалшиви. За това го е най-яд. Бил си го с неговите зарове. Така. Разбрах, че си завършил школата в Константинопол.
Оставаш при мен. Ще обесим някой по-малко образован. Прочети докъде бях стигнал. С огън и меч покорих страната на юг от Хемус, градовете перли по брега на сапфиреното море, което местните поради грешка в зрението или опърничавост наричат черно. Така. Сега пиши в скоби сентенция. Докъдето и да стигне мечът, жената се оказва краен победител. Убийци! Аз, Йово, се качваме с стълба от към морето. Инокентий с конете на брега. Ти чакаш в лодката с опъната стрела и ако Савойца се приближи опасно, поваляш го без да гъка. Ще го намерим къде ще иде. Сигурно се крие тук някъде. Ами ако са го хванали? Как ще са го хванали? Не са. Кажи, бе, Деляне. Спри! А, не реви, ма. Ей го твоя батил на брега. Къде? Отиде. Виж. Ей, много се страхува за теб. Добре, аз мислих, че не знаеш какво е страх. Направиха ли ти нещо? Нищо. Помислиха ме за момче.
После Ролан ми помогна да се измъкна. Кой ти помогна? Ролан, какво? Даде ми тия дрехи, за да мога да изляза от града. После ме придружи до село Гулгина. Придружите. Ами за втори път ми спаси живота. И ми подари една огърлица. Много хубава огърлица. Загубила съм си я. Да загубиш и това. Късай, ти само това знаеш да правиш, да късаш. Довиждане. Аз си отивам. А ти си търси огърлицата на твоя Ролан ли беше? Какъв беше? Как не можах да ви срещна някъде? Батиле! Ако удариш прасе, знам един начин. Първо прасето... Инокенти, да се... Батил избяга. Батил избяга. Нека си бяга, де. Ама, моля После ти, прасето трябва да се отпърли. Да, пак пищи. Мен крайчките ми изгоряха, тя за мъж реве. Не бой се. Батил от мъжете, които се връщат. Колко искаш? Много ефтин. Без пари. В Константинопол това е 100 жълтици. А за тебе само 20. Барухаба. Баруха Хамиса. Не ми лъжат очите. И твоята душа ли се прояде от сребролюбието? Дай. Добър избор. Където и да стигне мечът, жената се оказва краен победител. Този Амадей все пак е прав. Един момент. Няма ли да седнем някъде? Открих една кръчма. Виното лепни по пръстите. Нямам време, пък и това ми обра всичките пари. Няма значение. По изключение и моята кесия на тежа. Яне, синковец. Батиле, много страх се вряза тебе тук. Ти Чакай. Като на Харун Ал Рашид. Батиле, не можа ли да донесеш някоя мехче за нас? И ние сме хора. Инокентие, аз знам къде е огнения прах. Срещнах византиеца и... После съм задрямал на Кея. По едно време се буди и гледам наоколо пълно със савойци. От една лодка взеха 2 бурета и в крепостта. Откъде знаеш, че е прах? Може да е вино. Буретата ги носят от кораба. Държат ги там за по-сигурно. А като им се свърши праха, взимат нови. Защо не им прати Господ една светкавица? Прости ме, Боже, че ти давам съвети. Аз просто така. Защо Господ, бе? Ние ще им пратим. Що ме не гледаш? Аз с Господа какво? Не го гледай.
Vol mleko ne da. To sam jel. Osem. Съветите. Дай ми огниво и праха. Йово, тръгвай с нас. Не. Вървете с Бога. Деляне, айде. Ние оставаме. Защо?
Върху пепел се гради поздрав. Инокенти, айде. Батиле, не е вече за мен това пътуване. Вие оттатък ставате боляри, а аз беглец от манастир. После, щом двама души почва да градат село, какво е селото без поп?